Ти може да си го държиш да ти кажа. Не, въобще. Кажи ми Я видим, сега. тебе ще отива ли? Малка ми е ръчичката. Така, чакай, че си загубих мисълта. Какво щях да ви питам? Мерси. Аз искам да ти пожелая още от сега това предаване да просъществува много, много години и много да се развива. Дай да отида в национален ефир. Разбира се, да. Няма да ви задавам лоши въпроси. Обаче пак ще ме поканиш. Как няма да те покана? Ти толкова ми помагаш. Миличката. Да. Знаеш ли, групов секс. Какво мислите за груповия секс? Венци, кажи ти, аз после ще си кажа моето мнение. Да, ти си такова пренебрежение, така казвам. Да. Групов секс. Той е по-склонен, да ти кажа. Сериозно? Аз го познавам много добре, аз го познавам от 20 години. Ама въобще не му личи на момчето. Глупости, склонен съм. По-си склонен за такова нещо да участваш. участваш. Ти за какво си склонен? Аз много мразя. Ти на какво много си? мразя. Моногамни връзки. Аз имам, да. Сега ще ми кажете какви са ви. Кажете тогава, аз за груповия секс никога ли не сте правили? Не. Съвсем сериозно, никога. Дори и тройка. Боже, колко е малка тая конфигурация, Да. да ти кажа. Не съм правил. Не предлагали ли се? Знаеш защо? Първо, ще ме е срам. Ще те се е срам срамувам, от останалите? От останалите. Или от това, че някой иска да се възползва от теб? Не да се възползва, не. Аз ще позволя. Ако позволя, ще се възползва. Това зависи от теб. От мен зависи изцяло, да. Категоричен съм. Добре, кое е? Знаеш защо не бих предпочел, примерно, тройка или четворка, например? Кажи. Защото, примерно, ако сме аз, еди кой си и две момичета. И момичета вкара вътре. Ама защо да няма момичета, нали? Говорим за групов секс. Да, ма той има само мъже. Аз един приятел постоянно ми се хвали, че увеличил числеността. Не. Последния път беше правил седмица. Това ме потресе. Да, много. Аз мога да ви кажа и в кой район. Безобразие. Не знам, за себе си да ти кажа честно. Смятам, че защо не бих правил такова нещо? Не бих правил, защото все от цялата група, която е там, на мен най-много ще ми хареса лицето Хикс, например. Да. След като някой ще ми хареса най-много, в такъв случай аз ще предпочита да бъда с лицето Хикс. И другите изобщо няма да ги... дори да ги погледна. Да ги зачетеш. Абсолютно. За хора. Затова предпочитам да не ме гледат на криво и въобще да... Да не ги обидиш, както се казва. Да, да не ги обида, ако щат и да се обидат. Въобще не ме интересува. Какво ти дреме? Може ли малко да се разгърди? О, Боже, ще ме сплотиш, пък въобще няма да си довърша пък разговора. Я кажи какво ви възбужда най-много. Дръж се прилично, моля ти се. Аз се държа прилично, защо? Шегувам се, бе. Можеш и цяло да си го махнеш, но ти си няма къде си закачиш брошката, освен на кръста, нали? Но така. Това е доста така. Това е една момичета. Кажи, кое най-много ви възбужда? Не се разсевай, да. Ама как няма да се разсевам? Това е, аз все пак, колкото и да съм силна и да имам опит. Така. Кое най-много ме възбужда? Ти не може да не знаеш. Ами няма да не знаете. Няма да казвам, ще го погледна изразително. Не издигам. Шегувам се. Мен ме възбужда по принцип. Знаеш какво ме възбужда? Какво? Много, не знам дали ме възбужда, но ми харесва. Аз съм малко вуайор. Аз обичам да вуайорствам. Без ексхибиционизъм? Да. Добре. И какво гледкаш? Какво искаш да гледаш? Ако ми изпадне нещо и го гледкам. Кое трябва да ти изпадне? Но рядко ми изпада такова нещо. Ти затова си в този сайт, за който говорихме там. Венци, на тебе за какво те възбужда? Добре, че поде темата. Чакай, аз стана водещ. Ама така ще стане. Ще ме вземеш за помощник водещ. Има още... Ко водещ ми е Митю Крика. Но обещавам ти, ако отида в национален ефир, ще взема тебе. Добре, благодаря ти. И тогава има Глория да ми се сърди, защото ще ти отидат менеджерските прояви. Няма да имаш време от мен. Аз съм много завладяваща и обсебваща. Ти пак се върна на тази тема, ама искам да ти кажа, че... няма, само споменавам. Не, споменаваме, да, разбира се. Аз въобще не искам да коментирам нищо, свързано с една кралица на една музика. Така. Ние сме преди всичко много близки, разбираш ли? Дори не толкова... Не изпълнявам чак толкова менеджерски задължения, колкото
чисто най-близко стоя до нея. Това е само. Да, добре. Всъщност. Да не се да не се отклоняваме от темата. Да не те карам да се чувстваш неудобно. Ти почна.